Здравейте от Царево, надявам се с гърба ми виждате един фар. Той не е много стар, но преди него не имаше един много стар фар, който падна. Искам да ви прочета едно стихотворение за фара. Ще сложа очила. Фар. Виждаш ли оня белия фар? Никой не знае колко е стар. Никой не помни кога е бил млад. Как издържал е на бури слънце и хлад. Колко сол е изял. Колко гняв върху него Нептун е излял. Как оцелява, как още е цял. Той не мърда от тук, не лечи да тъгува, някак странно спокоен стои и будува, а животът наоколо плува ли плува. Равномерно блести, нощем често го бъркат някои вълни със звезди, а звездите го мислят за свой. И тогава се чувства герой. Питах го, дали някой чака. Отговорът беше мрака. Поздрави от Царево, благодаря ви, че гледате и надявам се, че ви хареса.